Двойни осигуровки за хиляди българи, това е записано в бюджета за следващата година. Става въпрос за земеделците и за тютюнопроизводителите, които до година ще трябва да плащат повече на държавата. Сега Марина Цекова по тази тема. Добър вечер. Мярката се очаква да засегне около 35 000 земеделски и тютюнопроизводители. В момента те имат правото да се осигуряват на минимален праг от 240 лева и всъщност са единствената група, която може да внася осигуровки върху толкова ниска сума. В бюджета за до година обаче се предвижда тази сума да се вдигне от 240 на 420 лева и така минималният осигурителен доход на земеделците да се изравни с минималния осигурителен доход на всички останали самоосигуряващи се лица. Темата обаче се очертава да е гореща, защото липсва единодушие, доколко е справедлива. Емилия Башева и семейството й отглеждат последното стадо в село Горна Арда. Теглили кредит, за да купят 15-те животни от защитения вид касорого-родопско говедо. Доходите от тях обаче стигат само колкото да платят осигуровките си. И то, ако осигуровките са за 240 лева. От година на година става все по-трудно. Фуража от месец за месец е на кредит. В момента се осигуряват върху минимума и плащат осигуровка от близо 62 лева. Ако държавата от до година увеличи минималният осигурителен доход от 240 на 420 лева, земеделците ще трябва месечно да заделят близо 50 лева повече. Което пък автоматически ще принуди много земеделски производители да се откажат от отглеждането на животни. Защото това не е нещо, което може да го затвориш в склад и да чака по-добри времена. Синдикатите не са против увеличението, но искат прагове между 380 и 420 лева, според стопанството на земеделския производител. И настояват за единен регистър, който да показва кой земеделец колко притежава. Те не са равнопоставени нито по обработваема земя, ни по производство, ни по продукция, ни по брой на работните места. Категорично против обаче са от земеделското министерство. Според тях до година държавата ще получи достатъчно земеделски субсидии и не трябва да се опитва да печели на гърба на земеделците. Планирания приход от това, разбира се, не е толкова съществен. То е 12,8 милиона. И все пак увеличението е предвидено в бюджета за до година и поне за сега няма индикации, че намерението на управляващите ще се промени. Но ако това действително се случи, за семейство Башеви изходът е вече ясен. Когато не можеш да се издържаш, да си плащаш, нямаш друг вариант, освен да продаваш и да ликвидираш. Предложението е на масата не за първи път. До момента обаче всеки опит за промяна на минималния праг се е увенчавал с неуспех. И все пак все още има шанс минималният осигурителен доход да си остане 240 лева, защото новото предложение тепърва трябва да се гласува от депутатите. Марина Цекова, благодарим ти.